Здравейте, хора! Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Кива човек. И днес ще играем с Мимито Тодорова на Survival Games. Както виждате, съм с скина на Hannibal. Някой ще каже, че това е гатико пиратиста, но просто ме кефи този скин. И както и да е, с нея мислиме да бъдем отбор, нали? Да. Ще ви покажем, когато започва SG-то. Хора, остават 30 секунди. И ще се бием с Мимито Тодорова. Направо ще ги размажем, направо ще умрем. Направо ще се направим на кафтета, бе, мой фен. Пират 31. И ме кефи много този скин. Не знам за вас, но е уникат. Гледайте. Много е готин. Hannibal го е направил много яко. Няма ли да почваме? Има още малко 30 секунди са. Отдолу ти пише старт и кин 4, 3, 2, 1. Старт. Давай. Давай. Взимай. Айде, Мими, идвай с мене. Чакай ме, къде е тръгнал? Бързо, идвай. Имам цяла броня. Браво, после ще слагаме. Идвай с мене. Идва някакъв зад нас с меч. Аз имам брадва. Аз нямам нищо. Ми все пак ме средвай. Някак ще трябва да избягаме. Как и няма да избягаме? Не! Помощ! Убиха ме. Как ме уби така? Как ме уби така? Гатил щит. Що? Нещо се пребари този серваръчки много. Пускат много хакери. Кой ме бие, бе? Ще бие с пържава, бе, не ми се прави на отворене. Какво става? Окей, хора, ще ви пусна във втората игра. Много хаква. Голо нещо стана. И хора, май сега ще играем втора игра. Къде си? С Мимито Тодорова се запътваме. Къде? Към игрите. Какво? На другата страна, тъпчо. Нещо ми лаги, аз много Не ми. игрите. Ето тук влизай. Бе. Върна ме. И мене. Хора, нещо става с този сервер. Хайде да играме в сплив, искаш ли? Да, ама... Хора, ние ще играме в сплив. Так, май. SP. Хора, пак ще ви покажа, когато започваме да играем. Добре ти. Не съм тук. Хора, започваме сплифа. Аз съм крипър всъщност, ако някой не Да, защото е гаден. Без да иска го направих. Не е вярно, ти знаеш, че ще станеш крипър. Не знаех. Не знаеш. Ето, сега не гърмя, нали? Сега Не ще... гърмиш. Баба, наистина ли? Да. При мен. Ти си горе. Опа, аз вече съм долу. Това е с броня, яко. защото е вип. Ай, мрите бе. Прещи тук, ма. Не, просто си го е сложил. Аре бе, що не умрете с? Мале, 2 пъти вече се прецаках с моите капани. Чакай да видим. Нямам. Това ще ми е гути. Те ще да не знаят. Това ще е яко. Тръм става тук. Чакам ви, аз съм най-отдолу. Чакай ме. Аз сега съм на първия, сега слизам на втория, сега слизам на третия, тъй като няма никой. Прецаках ги! Убих един. Окей. Това нещо го хвана страх. Какво правите? Защо ме гърмите? Ето, някой ме копае. Да, той е пак. Ето където се пада. Ама, айде помогни, бе.
Помагам! Аз вече убих двама! И се жертвам за тебе! Някой ме копае. Ето, копаят ме, аз какво ти казвам? О, убих го! Вече трети! Хора, трети убих! Какво става, го виж? Ето. Не пипай карпетите! Не бе, някой ме копае. Не, просто не... Умрях нарочно. Бе, нарочно. Хора, ами Пак аз си първо. умрях нарочно, само защото да не бъда без Мими. Виж сега, Мими, спри. Чуй сега, видя ли Да не пипам килимчето, да разбрах. да не си до тях? Убих. Ама някой ме подкопаваше 2 пъти отдолу. Мими, май вече не съм крипър. Крипър ли съм? Да. Гадно. Нищо, аз нали ти помагам на тебе. Не ми помагаш, някой ме подкопава. Защото... Не, аз бях сложил килимче и без... Ама и най-отдолу ме подкопаваха отдолу. Да, пак бе... не го пипай той сега ще се прецака. Знам бе. Ето, да са двама. Мими, долу ли си? Не. Един идва към тебе. Помогни. Помагам, колкото мога. Аре бе, що намери това, бе? Мари, бе. Абе, мри бе. Този не ще да пада. Какво? Това ме дразни вече. Край. О, ти гадина мазна. Гадна, идиотка. Аре бе? Той не иска да пада. Помощ! Подкопават ме. Гледа пата пак. Опа, най-отдолу съм отново. И пак ще ги бия. Да оставете ме на мира, бе. Пак ли ти, бе? Пак ли ти? Ало, госпожо. Къде си тръгнала? Айде, долу при килимите. Убих го. Убих първия. Бати якото е. Сега ще убия още един. Дайте бе. Ще бати такива. Аз ти ги пазвам надолу. Окей, слагай ги надолу, аз да ги пукам тук, че си е разказала играта. Мръзвате. Още 8 секунди, не мога да си държа. Да, бе. Давай. Защо пак? Защо не се маха, ама? Мими, за малко да те подкопая. Аз по един сега съм го прецакал. Не бе, Мими, глупава ли си? Колко пъти да ти кажа? Паднаха даже 3. Абе, Мими, ти направи си, бе. Ме видях килимчетата. Гого, не падай! Аз те гледам отгоре. Аз съм долу. Има един на втория етаж. За малко да падна. Не падай. Виждам те. Човек, отгоре има един. Даже са двама. Ще ги чакам да дойде. Двама с брони са. Мале. Страх ме е. Май. Идват! Помощ! Идват, те са на горния етаж. Знам обаче, че се слизат. Не слизат. Един иска да слезне. Не иска. Ето, слезна! Ами, то на... Да. Аре сега да видим, да. бе, собако. Ето го, прави си път! Пробвам се да го махна. Его. Давай, би го. Давай, бе. Аде, падай, бе. Остана един горе. Да, видя го. Направи си път. Аз вече убих толкова много. Мисля, аз убих и тебе. Да.
Чакай, сега ще ти кажа толкова къде е. Значи на горния етаж от лявата страна. Кой аз го чакам? Аз ще излиза педал. Той ще дойде след някога. Мали, видя го! Ще слезне. Искам да го бутна. Ако можеш. Хайде са, заминай ти. Аз чупа блокчета, бе. Аз го чупам. Не вярваш. Ами уби го той! Победих! Човек, аз щупих блокчето и той падна. Аз бях мъртва. Яка. Мими, имам вече 62 парички ти. Аз 74. Още ли съм крипър? Да. Вижте, е готино да съм крипър. Айде, бъде. Печели ме. Другия път ще ти се дам, Мими. Аз сега ще ти се дам. Не бе, искам да ги убием тук. Ти колко парички имаш? Казах ти 70 и няколко. О, мале, тук вече е загазано. Беги! Ти мога да биеш, бе, какво беги, те ги е страх от тебе. Ей, то с лук! Да, видях. Ама то до духа нищо не прави, всъщност. Не стреляте. Той не може да стреля. Аз съм на втория етаж вече. Опа, един с Diamond брадва си мисли, че така ще ни победи. Това, че е с Diamond брадва. Мими, момиче за тебе! Момиче за тебе! Ей, това слага килимчета. Аз да ти помогна и... Това слага килимчета. Някой ме стреля с лук. Аха, ти ли го бях? Аха, мри! Бати силното е. Не е толкова силно. Аз сега ще я победя. Мале, всички са тука. Мими, пак ли умря? Останах за... Останах само с едно това момиче. Идва ли? Не мисля, че е много слабо. Уби го! Хора, това ще бъде дълго. Мими, не! Хайде сега. Влизаме! Върна съм с тебе. С теб съм! Хора, мене лично този скин ме кефи адски много. И с тези килимчета пак ще ги пукам. Вече колко игри подред? 2 или 3 май бяха. Ма аз си помагам, признай. Да. И се жертваш за мен. Пак сме с тая. Хей, Рим. Тя беше в миналия епизод. Ма тя, виж какво прави надолу? Да, тя е глупава малко. Това е. No. Нали си Фроузън, къде си тръгнала да играе с лопати, ма? Охо! Мими, тя има план, който е много гаден. Ето както падате долу и... Ма аз съм зад нея и тя ще умре. Аз съм на първия етаж. Скачам на втория. Аз съм с... Моля, става с братите и клинчетата. Не! Бутоните, какво става? Спектатор съм. Слизам. Идвам при теб. Помогни ми. Идвам. Ти на кой етаж си? На последния. О, значи няма как да дойдеш. О, наистина чупа. Падни долу. Ама аз умрях. Защо? Без да исках. Сега ще убия тая. Убих. Мими, аз ще ти помогна. Не дей. Остави, аз ще я бия. Остави ми я. Тя ми е слаба. Би момчето, ма. А, Не ме би мене! аз не съм те пипал. Чакай, тая ще я убия. Не, внимай с килимчетата. Ми какво правя? Вижда ли се нещо, че чупа? Да. Хора, не знаете, ние не мамим, ние сме в отбора. Внимавай! Ако ме подкопава. Аз без исках. Чакай, трябва да убия. О, убия. Кой е шампиона, брат? Момчето! Нищо.
Готови сте. Мими! Айде, сега към пицата. Не към кейка. Тръгнах. Не можеш да, мами. Не можеш. Пак сме с тебе. И аз пак съм крипър, нали? И тая пак е с нас, она е там. Тая пак вече 4 игри с нас. Той беше в миналата. Май те искат да си ни го върнат, че ги пребихме. Сигурно. Кой ме е такова? Аз сега ги такова. Да. Остави ги, Мими, остави ги. О, ти ли гад, бе? Ти ли бе гад? Охо, загазия. Аз се качвам. Пази ме да се кача, Гого. Още една гад. Де бе гадините. Грозни. Подкопават ме. Аз го подкопах. Подкопават ме. В тебе много те мраза. Честно. Не искам да те лъжа. Килимчета. Хора ме подкопават. Давай. Сега ще ги убия. Отдолу съм. Най-надолу. Опа! 3 на мен са. Най-долу ли си? Да. За малко да умра. За малко. Лошо. И аз съм най-долу. Окей. Не виждам те. Ах ти гад! Ти да си слагал килимчета, бе. То мисля, че ще избяга така лесно, а? Обряли, да. Айде падай! Останахме само с това грозно жиле. Отдавна не съм. Да, убий го. Да, убий го. Работиме в екип и сме много добри. Хора, този епизод ще стане дълъг, защото на сплив постоянно печелиме. Ми не знам. Гаранто е, че ти се печелиш парички. Къде си? Айде в пицата. Не ми се ходи в пицата. Айде, аз съм вътре. Не! Изчакай ме. 2 минути. Излизай бързо. Махнах се. И аз. Нещо беше бъгнат. И хлопиш се? Не, просто аз бях горе в небесата. Пак ли съм... крипър? Айде, изчакай. Влизаме. Влизаме с стил. Да, с стил. Сега представяш само ние двамата ще бати кефа. Ще те спокам. Само ние двамата, ако някой дойде ще го пребия в истинския живот. Моля те дай ми да спечеля. Ако сме само двамата, да. Той скин не знам дали е на Хелен Бил, обаче много ме кефи. Сега ще дойде още. За 5 минути. За 5 секунди. Да. Малко хора сме. Внимавай, пускам килимчета. Виждам. Няма нужда навсякъде да ги пускаш. Да, бе, да. Затова го убих. Моля те, не ме би. Окей. Давай. Чакай. Не. Щупи го просто. Благодаря ти. Дадох ти се. Колко парички имаш? 76. Хора, това беше всичко от този клип. Ако ви е харесало, харесайте. Ако не ви е харесало, Харесайте. да. Ако искате още такива клипове, абонирайте се. И харесайте. А ако искате да ви покажа как се стегли скинове на известни ютубъри, харесайте. И това е всичко от мен. Чао!